Какво става, хора? Снимаме на Cover Shifter в един сервер. Аз съм Super Gamer BG. И така. Тук сме 3 минути и ще бием на Cover Shifter. Чистите новия текстър пак. Направо макет на новия текстър пак. Много макет на него. IP на него в описанието, IP на сервера в описанието. Всичко в описанието, каквото е важно от този клип. Така не виж какво съм мърнам. Няма съм с мангали. Но това съм с самоти. Да, ще се опитам ли да го скоча, защото все се фейлвам на тези клипове и направо ма нерви като скачам. Сега малко лаг на сервера. Сервера лаги. Те всички са до мене. Тъй. Какъв цвет? Аз някакво съм мърна, бе, половината са при мен. Само да съм мърна на една крачка и пише дали искате още клипчета на Cover Shifter. Защото като гледам има много повече клипове, гледания на Cover Shifter и бати кефа, да. И затова искам малко така по клипчета да се харесате и да се абонирате, ако щете и вие. На мен коментирайте. Много аз че ме интересува и затова паднах. Като най-големия тапък. Сега да видим. Да няма никой. Тук няма никой. Тук има един, дето падна на първия рунд. Само е тук. Значи тук. Те. И затова ще почваме след малко. Айде да кога ще почваме, ми? Кога ще почваме, ми? Три секунди почваме. Така. И искам да... Това ще е последната игра. Този клип. И няма да е с никой. Ако освен ако някой не ми звънне. Ще е яко, ма. Айде. Нига. Пише ми нига, че скина ми е като мангал. Черен да е като мангал. И така, малко бидва. Биг Бос свърши. Представяш ли? Тъй. Всички на няма да има само едно. Две зла. О, не падна, я звъням. Зизето. Отправи ми се на. И така. Тук и всъщност ще скоча на това. За кеф. Защото съм про на джъмп. Един клип на джъмп не се качи, ще го качи някой път. Всякъде мама фак. Двамата паднаха. Калип ще пичи. Той спечели. И хора, това ще е от клипа. Дано да ви е харесал. Лайкнете, абонирайте се и чао.